Аз съм Криси. За тези, които не знаете, да, Криси. Днес с Стани ще пробваме, туалетно. Вътре има прахчан. Ива ги беше пробвала. Ива, не знам, ако я знаете, ако не. Мисля, не е толкова трудно. Кметство на морето за тези, които не знаят. Днес е 6 август и го купихме вчера. Това няма отваряне смисъл. Да, имаме право. Сега се връщам. Айде, отворихме го. Ето го. Вземем си по една близалка. Ще са две. Тук има ли нещо? Това се отваря. Майони. Тук отваряме туалетното. Клипче, което Ива не ни каза. Да го отворим. Не знам как обаче, не знам. Може да направим много. В смисъл, как може това да падне? Това няма отваряне, смисъл. Има отваряне. Много е прекалено малко. Излиза нас. Интересно, така. Това го отворихме на някаква степен. Ето тя какво може ли да се е мъчила? Абе. Сега ще го правим. Да. Китайската почти. Значи това още малко ще ме изнерви, че ми се върна. Добре. Отворихме го така. Всички са в прах. Да. Ще отварям близалките. Ако може, нали? Защото няма 3 минути само за да такова тази туалетна. Хайде, почни. Ставаме си като варя. Не знаете. Добре, ще се върнем след малко. Първите ми отзиви за това. Това е меко като дъвкал. Лепните по зрите. Има вкус на детска простотия. А сега да бъдем и в туалетната. Влиза на хубаво. Не лъжем. 3, 2, 1. Това е ужасно. Ти не се покъщи. Искаш ли да ми го дадеш? Да. Ето. Се изповръща. Близалката. Не е моето това. Детската потия. Изхвърли едната близалка. Няма. Аз да стоя. Върня вътре просто. Няма да вижда близалката.